Здравейте, казвам се Мартин Графовски. Здравейте, аз съм Петър Тохчиев. И сега тъкмо завършихме първата ни, реално пред премиерата за новия ни филм "Цвете в буря", документален филм, посветен на рак на гърдата. Какво ви мотивира да разкажете историята на 5 жени с борбата им с рака на гърдата? Като цяло, повечето неща, с които се занимаваме, са свързани с човешки истории, човешки съдби. Това определено е една доста трудна тема за разказване, най-вече защото според мен повечето хора не могат да си представят, че ще стигнат до етап, където някой човек би им се допуснал така да разкаже в дълбочина историята им. Имахме много късмет с този проект, че героините ни, 5 жени, които участват в филма, изключително искрено и в голяма дълбочина им разказаха за борбата им с рак на гърдата. Мисля, че нашия главен стимул с това е, както с всичко друго, което правим, е просто да опитаме да стигнем някакси до най-дълбоките есенцията на човешката психика и това, което кара един човек или да е щастлив, или да е тъжен, или да се бори, както е в този случай с филма. Така че за нас това беше една тема, която беше много чужда в началото, но искахме много да я разбереме и да намерим начин да я разкажем, разбира се. Точно тези душевни отливки са основният ни стимул въобще в цялата ни работа, така че това бяха и търсенията и намеренията ни във филма. Понеже ни изгониха преди малко и продължаваме тук, до каква степен е информираността в България по повод регулацията, самопрегледите, прегледите и лечението за рак на гърдата? Като цяло за нас е доста трудно да отговорим на този въпрос, защото това е информация и статистика, която, разбира се, при лекарите те знаят най-добре, специално екипа на доктор Спиридонов, които са изключително запознати с това и точно заради това искат да се създават такива филми, като това, което ние сме направили. Това, което видяхме определено, е, че има огромна разлика между столицата и по-малко населените места в България, че това извън София има една стигма, има едно притеснение. Много от героините говорят точно за това, че някакси човек изгубва женствеността си по различен начин, когато не е в столицата и когато няма тази подкрепа и тази система, която съществува около тях тук. Така че това, което може да кажем със сигурност е, че има нужда от подобни неща. Чисто статистически сега не може да кажем точно колко или как не работи, но определено все още е тема табу и е нещо, което не се задава достатъчно въпроси и не се разговаря достатъчно на тази тема. Понеже филмът ви носи много метафоричното заглавие "Цвете в буря", как тази ефектност влияе емоционално и работи през целия филм, цялата тази метафорика? Просто с Марто много си мислихме как всъщност да разкажем тези душевни състояния на жените и разказите им, как да бъде така, че да избегнем максимално много от битовото, защото това са състояния, които ние не можем да ги присъздадем визуално. Ние не можем да ги, каквото и да направим, това са отминали събития и нямаме нужда и смисъл да ги показваме отново, като буквални случки. И с него много си мислихме как да направим така, че всяка една жена всъщност да е цвете и както цветята, както и природата минават през тази сезонност, през тези промени. Всъщност това е метафората за цветята, че жените по същия начин те са минали през една сезонност на живота си и са минали през едни тежки зими, през едни тежки бури, но в крайна сметка отново са цъфнали и са прави на крака тук до нас. Това е общо взето метафората, която стои за цветята. Като за финал, още един проект, още една кампания, още повече информация. Можем ли така да подобрим още повече информираността и ангажираността на жените, така и на мъжете в България, да обърнат повече внимание на себе си и на здравето си? Със сигурност това е безкрайен път, който има да се ходи. Самия факт, че почти всеки човек, който ни говореше в тази зала след премиерата, беше разчувстван и разплакан. Някакси тези думи идват малко или много като шок за много хора в публиката, като нещо ново, начина по който са казани, начина по който жените говорят за това по открит начин. Тоест, даже и това беше едно доказателство, че определено имаме нужда повече от това и трябва да имаме повече ангажираност с тази тема. И не само, разбира се. Здравето в България и медицината като цяло е малко темата табу от само себе си, е нещо, за което не се говори по правилния начин, така че със сигурност има още много път да се извърви. Абсолютно, да. Просто ще добавя това, че много сме сатурирани от информация и е много трудно да оцееш коя е правилната информация и коя е грешната и въобще всичко в тази посока. Не знам дали е наша мисията ние да сме тези, които да донесат информацията, но просто бихме се радвали да въздействаме на хората, така че самите те да бъдат проводник на знанието, което имат и да си взаимодействат помежду си, както могат. Изключително много успех желая на двама ви и много ви благодаря. Ние много благодарим. Много благодарим.